След толкова кръкания, повръщания, припадания и мъдръсания с подфръгания и изкубения под мишниците, сутринта на пущиняците пошанате така. Скивайте. О, мали, бато махмаруват. Мали, камат се питиквата. Виж, ги каза разголия тия, бе, гледай, мали. Леле, яло тук да я нарекия, бе, яло. Ида, бе, чекай си топна дедо и водата. Мали, гледай да разпорети на къса кръши, ваше, бе. Клефук, вземи толкова банан си го муню, гаш да ги сплашиш, после ще има да се кръча, чак рака. Епане! Клесурници, ялате тук да видите кой е зверо, ялате, бе. Епане! Дужено! Ялате тук в фани за банания, бе, яло, бе, пущиняк, яло, бе. Не са тук, ще му на напусница са на селен, по изплескан.